Здравейте, аз съм Радото и днеска ще поръцъкаме Майнкрафт. Така, днеска намерихме много хубава пещера, разсъках точно 5 минути, тя ме дава напълно под носа, като се имат предвид, че е точно тук ми къщата, която стоя и там е другата. А другите пещери около в тази планина са много малки. А тук имам огромни галерии. Свърших малко работа за 5 минути, сега се зарасим. Плащаме е тази дупка. Ето вече имаме айрон. О, перфектно, вече имаме брони. Много хубава жилка хванахме. Ох. What is this? Не. Няма лошо. Така. Вън е ден, все още, а през нощта в пещерите винаги стават странни неща. Тук не вярвам нещо хубаво да се намира, така че си продължаваме надолу. Да. Още малко айрон. Чуваме скелети. Което означава, че има скелети. Има ли нещо? Не. Ще ми трябва малко въглища. Да си направим малко айрон сетове. Така, толкова е предостатъчно. Правим тук един крафтинг. Един пар жолата. Носа си още 6, съм се подготвил за случая. И си правим крафтинга. Правя една хубава печка. Така е. Която си правим малко нищен. Си направим сета. Така. Искам да продължа. Опа, трябва да направим една кирка. Малко ще има яран кирка. Много добре за мен. Близко сме. А, прецакахме го. Така, насам няма нищо, което ме интересува. Не. Да, у мен надолу. Бъдеще.
Много добре. Кюркото е прехвърляме. Правя една дупка, може би. Или пък не. Имаме доста айрон. Най-сетне броня. Гащички да направим. Перфектно. Много добре дори. Долу трябва да го запълним това. Оп, така. Да търсим така. Не. Бе, а фак. Сам как е положението? Това е над мен явно. Чакай, бе. Ще дойда. И готов. Знай си, че имаш. Крипър, това ми свърши работата, момчето ми. Браво. Просто така ще излезем, но сега да не мога мислим. Аз ключи като му отъде, спокойно. Така. Шкоки е, бе. Проблеми не виждам. Някоя зомби, което му се мре прекомерно много. Овцата. Вижте, мете се сравнително. Странно. Надолу. Точно за такива пещери стана въпрос. Опа, да те е свърши. Така. Е. В които си фармиш. Трябва още арм.
Много добър. Айран ми трябва още. Но... Сега не трябва да ти въглища. Сам може би. А да сме си подготвени. Ще трябва да направим още един крафтинг. Що ни остана горе. С който, опа. С който ще направим пръчки. С които ще си направим един сурд. Демит. Да не фърлим топа. Предварително. И пещерата вакса. А, айрон перфект. Чакай да са по-големи пещерите, обикновено са огромни. Но, няма пещери, криза е. И се качваме назад. Беше това, бе. Престравен вик, опа, и тук става. Само че ще трябва да... обработим място. Така. Тук мисля, че ще е по-дълбоко. Сравнително по-дълбоко. Не е сравнително по-дълбоко, но... Чувам вода. Лава. Кули има под мен. Дай века пробваме. Не. Видиш пържоли? Перфектно. Грешка. Така. Много е добре дори.
Много лава ми се насъбира вече. Големият въпрос, какво има нататък? Тега, перифер. Като гледам нищо. Колко айрон? Много перфектно, сяваме доста айрон. Нататък. Само прецакваме лавата. Не е много трудно. А, моля, правим директно факли. О, да. Перфектно бе. Не нужен е дори крафтинг. Много е дълбока, харесваме. Така. Нагоре какво имам? Вода. Водеща на някъде си. Лесен път за излизане. Много добре. Айде, айде. Още много работа за експлорване. Кома тука, айрон, перфектно. Трябва да намерим злато, защото ми трябва компас, може би. Трябва да сме бързи. Като цигани в Париж. И чакай. Много добре. Какво повече мога да искаме? Огромно количество айрон.
доста достатъчно. И като гледам този извор, трябва да го спрем. Пак да пускаме в експлоатация. Еми, не, не иска. Пресъхна горки. Трябва да направим дъски. Двадесет дъски. Един стак, моля. Перфектно. Доволно. Просто ти как ще излезем? Ну като гледам... Лами тука, лами тука. С баракаса горки, а? Привет! От кой обсидиан? Въпросът е как ще излезем. Стана бе. Купреш тук е. Таям ли искаш? Спри ли пинаем? Горкия са запали. Още ли има, бе? Редстон! О, да! Горките те, колко са умни. Перфектно количество редстон. Опа, забравих златното правило, че ми трябва печка. Ай! Ей, се ми връща и крафтинга, бе. Бе, крафтинга, бе. Бати прилипа, бе. Крати ми крафтинга. Така. Ще направим пеш. За бързичко. Железо, моля. А, личам доста задобиване, доколкото виждам. Едно. Айде. Две. Мубавец. Така. А! Дойде си, ама не. Ама не ще да дойде. Така. И почваме.
другата част. Че точно редстоун ни трябваше. Сега може да си направим релси, активни релси. Развитието на синглплеер е малко по-бавно. Ти на мен ли бе? Поради много причини. Първо, защото няма шопове и така нататък. Цена, ако не играеш много време. Което за Майнкрафт може да си прекара живота в него, като се вика. Много такива хора, дето правят тази грешка. След малко трябва да се решим. Като гледам, трябва да се изкачваме нагоре. Много добре. Айран, нямаш нужда. Сега добивам максимално количество айран, поради причината, че не знам кога ще седам пак в пещерите. О, злато! О, да! Точно там трябва! Да! Разна се като сега, че е 50 стинки! Хайде надолу! А, нагоре де. Зависи от гледната точка. Вече имаме и 7 злат неруден. С което ще си направим компас, може би. Като гледам, бързо се излиза, по моя метод. Ето. И сега взема пещерата и епизода свършва. Чайте увеличим яркостта. Много нагоре. И дай пак същата работа. Почти сме отвън.
Да, отвън сме. Май леко сме ходили твърде много. Аз долу горе знам на къде сме. Поне така си мисля. А, цели ме пътя. Готово. Пръст, моля. Теген. Значи това от мен епизод. Не знам си кой. Ако е харесало, скинете лайк. Ако искате, гледайте още много клипове. Субскрайбайте. Аре, чао!